много е непознато за нас. Това какво? Искам да питам какъв е този атрибут. Обърни се към публиката. Сателитска! А това е сателитна чиния. Много моля да погледнете каква хубава техника има в... Добре, искам отново да погледна тук някой иска. Видях много хубав пчелин. Къде е този пчелин? Това е един сигурно много стар пчелин, ама нека да гледа публиката, моля ви. Кажи ми ти сега с това пчелин, има да ми много пчелин в Свегор. А пчелички? Нормално? Той би, Него, ти вече си изпускаш ли? Толкова е, аз съм 3000 години стар. И този дървен, какъв е този дървен? Мечта ли е за всяка баба? Нормално, добре, да сте живи и здрави. Искам да видя тук сега ти какъв си. Внесен от България. Това внесен от България ли е? Точно Струмска. Много писля. Ето Струмица, ако е България, да. Струмица. Струмско! Имаш ли приятели там? А това какво е? Това е тайкова. Това е за лед. Това е за лед. И ти какво прави за мен? Какво прави за мен? Ама всички са си извадили от тези работи. Това ли е достоинството на Свегор? Това са и микрофоните. Добре, много ви благодаря. На колко години е средната доба на Свегор? 25. Добре, да сте живи и здрави. Моля вашите аплодисменти за групата от Свегор. Да носите много здраве. Айде, сурва! Хората от Свегор ни канят на 14 да отидете на тяхната сурва. Когато там вече невеста ще имате, нали? Ще си намерите невестата. Иска да поканя, иска да си е в Македония. Не сме. Айде, прибирайте микрофоните и... Добре, да сте живи и здрави. Благодаря на хората от Свегор.